Мина много време. Преди години бяхме само няколко YouTube канала, които правихме подкасти, може би 3 или 4, а това беше нещо, което ми доставаше огромно удоволствие. Ето, че подкаст на маса се завръща по-силно от всякога, по-професионално, както визуално, така и като звук. Тъй като ви отварям врата към моето студио, където се случва магията с повечето артисти. Освен за мое удоволствие, подкаст на маса е и за ваше. Тъй като ви давам възможността да избирате гостите и да присъствате плътно до тях чрез моя канал. В свободен разговор, без сценарии, без заучени да фрази и без цензура. Абонирайте се за канала Android The Building. Харесайте това видео. Очаквам коментари, кой ваш любим персонаж искате да поканя. А знае ли се в някои от епизодите, може и да участваш самия ти. Подкаст на маса! Абонирайте се за канала. Харесайте това видео. И споделете с приятели.